So we are all supposed to be guardians of Mother Earth. Всички ние би трябвало да сме пазители на майката Земя. We invite you to be activists. Отправяме вас покана да станете активисти, пазители на майката Земя. On this day of Mother Earth Day, announced, I think, by United Nations. Този ден, денят на Земята, обявен, мисля, от Обединените нации. If we are not becoming conscious of that, ако не станем осъзнати за това, then the whole United Nations is good for nothing. Цялото ООН не струва нищо. Where is Mother Earth in the schools? Къде е майката Земя в училищата? Where is Mother Earth in the university? Къде е майката Земя в университетите? Where is Mother Earth in the commercial world? Къде е майката Земя в комерциалния свят? Every time they have a Mother Day, Father Day, this day, Christmas. Oh, they make so much fancy so they can sell something. Или Коледа, те вдигат толкова много шум, за да продават нещо. But for Mother Earth Day, they make nothing. Но за денят на Земята никой нищо не прави. Which means they have lost their spirituality. Това означава, че те са загубили своята духовност. That is the serious point. И това е сериозният въпрос. Who does not honor Mother, he has no spirituality. Very sorry to say that. Този, който не притежава майка, той няма и духовност в него. Не уважава майка си, не развива духовност в себе си и за съжаление трябва да го кажа. And this is our problem of this world today. The absence, the lack of spirituality. Това е проблем на съвременния свят, липсата на духовност. This spirituality is the spirituality of universal love. Тази духовност е духовността, свързана с универсалната любов. It is not the spirituality of institutional power. Това не е духовност в някаква институция. This is a big blemish on humanity, particular for this age. Трябва да сложим голяма вина върху човечеството за това, особено в тази епоха. They speak about God. Всички говорят за Бога. But they do not respect anybody. Обаче не уважават никого. Except their own power hierarchy. С изключение на своята собствена йерархия във властта. They talk about democracy. Говорят за демокрация. And creating conflicts all over the world so that they can sell their weapons. Но в същото време създават конфликти навсякъде по света, за да продават оръжията си. But let's not talk about that today. Ама нека да не говорим за това точно днес. You all know it anyway. Всички ви го знаете това така или иначе. Today we are talking about mother. Днес говорим за майката. Our holy mother. Нашата свещена майка. My holy mother is in hospital. Моята свята майка е в болница. So I pray that she may have some more time to live. И аз се моля тя да има малко, още малко време за живот. She's now becoming 88. Тя сега става на 88 години. And in a few days I will try to see her again. И след само няколко дни аз ще се опитам да я видя отново. You never know. Човек никога не знае. We can die any day. В всеки един момент ние може да умрем. So, така че Mother is very important element in our heart. Майката е много важна част от нашето сърце. The lack of mother spirituality. Липсата на духовност, майчинска духовност, makes you look at women as a sex object. Те кара да виждаш жените като сексуален обект. Makes you look at Mother Earth as a supplier of money. Те кара да виждаш майката Земя като един доставчик на пари. Makes you think of God and religion. Кара те да считаш Бога и религията. As sources for prestige. Като източник на престиж. But not actually connections of service. А не всъщност връзка за служене. I please request you to open all the windows. Моля ви, отворете всички прозорци, които имаме, за да имаме въздух. Because we do have a good amount of. Като искаме да имаме достатъчно lungs in here. Дробове.
And even this door should be open. И дори тая врата трябва да е отворена. And the door to the outside also. И външната също. So we have a little bit of така, flow. Имаме някакво течение. If it's getting a little cold, ако ви стане леко студено, helps you stay awake. Това ще ви помогне да стоите будни. So what is our debt with Mother Earth? Какъв е нашия дълг тогава към майката Земя? Now before I'm going to talk about this, преди да говоря за това, I first want to sing a song. Първо искам да ви изпея една песен. But here is coming the garland for Mother Earth. Can you please give the garland to me? Идва гирлянда за майката Земя. Може ли да ми го подадеш? Thank you so much. Благодаря. This is the Mother Earth garland. Та гирлянда на майката Земя. And we will give as representative of other Mother Earth. И ще го дадем като представител на майката Земя. We will give to a very special mother. Ще го дадем на една много специална майка. Because you have to understand in spiritual life. Защото в духовния живот човек трябва да разбере. There's no competition. Че няма надпревара. God wants to glorify his devotees. Бог иска да прослави своите последователи. And his devotees, they want to glorify him. И неговите последователи искат да прославят самия Бог. And since we have Bhakti Shakti here, who is one of our founders. И тъй като тук е Бхакти Шакти, нашия основател на Вринда България. Ятра. Нашето духовно семейство. Therefore we give to her as Mother Earth. Да, representation. Да, да, да. It's embarrassing to be a representative, but Marco is But somebody has to take it. Притеснително да си представите на майката Земя, но все някой трябва да поеме тази роля. So, now we can sing a song for Mother Earth. И сега ние може да изпеем песен you за know, майката in Земя. Krishna consciousness, знаете ли, в Кришна съзнание, whenever we say the word Radha, всеки път, когато кажем думата Рада, or the word Hari, или думата Хари, we are also including Mother Earth. Ние включваме в това майката Земя. So therefore you could say that we are actually chanting the name of Mother Earth every day. Така че ние можем да кажем, че всъщност възпяваме имената на майката Земя всеки ден. And in the natural religions of this world. И в естествените религии на този свят. The original principle of spirituality. Оригиналният принцип на духовността. Inscribed in the soul of everyone. Плетен в душата на всеки един от нас. The first honor is always given to Mother Earth. Първото почитание винаги се отдава на майката Земя. And her different power expansions. И нейните различни сили. And second honor is given to Sun. А следващото почитание, второто, се дава на Слънцето. Sun is a life-giving principle. Слънцето е животворен принцип. And if anybody say that worship of earth and sun has something primitive in it. И ако някой твърди, че обожанието на слънцето и земята е нещо примитивно, we can give them an official certificate. Може да му дадем официален сертификат. That they have themselves a primitive brain. Че те самите те имат един примитивен мозък. You know, primitive not really. It is actually like shrunk. Примитивен не е толкова, но по-скоро стеснен. They cannot understand the most natural thing. Те не са способни да разберат най-естественото нещо. If you don't honor your mother, then who are you? Ако не почитате майка си, кой сте вие всъщност? So Mother Earth and Mother Nature, they are really important. Така че майката Земя и майката природа са много важни. And if we are devotees of Krishna, и ако ние сме предани на Кришна, that's only because of Mother Earth. Това е само и единствено заради майката Земя. Mother Earth personified. Персонификацията на майката Земя. She went to Lord Brahma, the creator. Тя отишла при Брама, създателя. And she complained to him. И му се оплакала. She said, there's so much trouble on this. On my earth. Тя казала, има толкова много проблеми на моята земя. So much deviation. Толкова много отклонения. Deviation from the good principles. Отклонения от добрите принципи.
And everybody's just greedy and и всеки е толкова has no regard for anyone. И не уважава никого. Can you please come and help? Моля те, би ли дошъл да помогнеш? It's because of Mother Earth that Krishna said, yes, и само заради майката Земя Кришна каза, добре, ще дойда. I will come to Earth. Аз ще дойда на Земята. And because of him then he introduced to us this whole understanding of spirituality. И заради него самият той ни представи цялото това разбиране за духовността. So you should also understand it. И вие също трябва да го разберете. That there is no spirituality without regard for Mother Earth. Няма, не съществува духовност без уважение към майката Земя. You can have more regards for many aspects of God. Може да почитате и отдавате уважение на много аспекти на Бога. But if you exclude Mother Earth. Но изключвайки майката Земя. Or mistreat Mother Earth. Или отнасяйки се с нея неправилно. Your spirituality has no value. Вашата духовност няма стойност. And that is what we are experiencing today. И това е нещо, което ние виждаме тези дни. And therefore natives of around the world have founded Iguashenbu. И ето за това местното население в целия свят основава Iguashenbu. They have founded the call that to all sensible living beings. Те отправят един зов към всички разумни човешки същества. Wake up! Събудете се. Become a guardian of Mother Nature. Станете пазител на Земята, на майката Земя. Become a messenger of love. Станете посланик на любовта. Universal love. На универсалната любов. Not your sectarian love for your province and for the people who look like you. Сектантска любов към хората, които приличат на теб. Like you say, I love these and I hate those. Или както казваме, обичам тези, обаче мразя тези. And then even worse, they call it a spiritual message. Или дори още по-лошо, наричат го духовно послание. You may know what I'm talking about. Може би имате идея за какво говоря. I don't want to go into details. Не ми се навлиза в детайли. Because it's an absolute waste of time to speak about those who are not spiritual. Защото е абсолютна загуба на време да говориш за тези, които нямат духовност. It's good to speak about how to help them who are not spiritual. Трябва си да се говори за това как да им помогнем, за да придобият духовност. You know, mother never rejects a son. Знаете, че майката никога не отхвърля синовете си. Even when the son is in jail. Дори когато синът е в затвора. Mother still goes. Майката продължава да отива при него. And thinks, oh, he will recover, he will become good. И продължава да мисли, да, той ще се възстанови, той ще стане добър. Mother cannot give up the son. Майката никога не се отказва от сина си. That's one of mother powers. Това е една от нейните сили, майчини сили. So, therefore we hate the sin, but not the sinner. По този начин ние мразим греха, но обичаме грешника. So therefore if people are doing wrong things. По този начин, ако хората правят погрешни дела. It's not interesting to talk about. Не е много интересно да се говори за това. It's a real waste of time. Това е загуба на време. Sometimes we have to do it. Понякога се налага да го направим. Just to give you an example. Като един пример ще ви дам. Just to make a point. А само за да дадете пример, само за да отбележите. To protect you from falling into this trap. За да ви защити да от пропадане в този капан. But you have to understand this. Но вие трябва да разберете това. That spirituality, че духовността are the different degrees of expression of love. Има различни степени на изява на любовта. And if there's no love and no care, и ако няма любов и няма грижа, then don't look for the spirituality. Не търсете духовност. Because you won't find it. Защото няма да намерите такава. And why look for something somewhere where you can't find it? И защо да търсите нещо някъде там, където не може да го намерите? Do you have too much time? Имате прекалено много време? You think it's not necessary to come to some conclusion and have some results for your life? Считате, че няма нужда да стигате до някакви заключения и резултати за живота си? How many Hollywood movies you have to see to understand that Hollywood movies are horrible? Колко холивудски филми трябва да изгледате, за да разберете, че холивудските филми са ужасни? How many times they have to tell you into your nose, fuck off?
колко пъти трябва да ви казват на носа, разкарайте се. That you understand, you shouldn't watch that. За да разберете, че не трябва да гледате такива неща. And what about television? А какво да говорим за телевизията? That's the same garbage. Това е същия буклук. So do you think your children will be educated by watching television? Мислите ли си, че децата ви ще бъдат образовани като гледат телевизия? Well, you're wrong. Бъркате. And do you think they'll become sophisticated kids because they play with iPads and iPhones? Мислите ли, че те ще станат едни интелигентни хора, ако си играят с телефони и iPad-и? If you think so, you're wrong. Ако мислите така, грешите. It's already confirmed. Това вече е потвърдено. That these elements, they are actually having detrimental effects on this psychology. Такива обекти, такива елементи оказват неблагоприятно влияние върху психиката. They actually deprive you of something. Всъщност те ви отнемат нещо. And what they deprive you of is the interaction with the real world. Това, от което ви лишават, е истински взаимодействие с реалния свят. You think you are making an interaction with the world. Мислите, you think you are acquiring knowledge, but in truth, you're only becoming an addict. Знание, но всъщност вие единствено ставате пристрастен. You're becoming an addict of being something you could call an interactivity. Пристрастявате се към нещо наречено интерактивност. So you, the computer always tells you. Компютъра винаги ви казва. Now make click here. Сега може да кликнете тук. И вие правите така. Then it says, now make click there. Сега може да кликнете от тази. Now make click there. А може да стракнете тук. So you do that 100 times. И правите това стотина пъти. You become so submissive. Вие ставате толкова подчиняем. You become a little clicky. Оставате един цъклю. You don't know what you're clicking on. Не знаете вече върху какво цъкате. And if you do that with the children. И ако правите това с децата си. Well, they are getting. Come here, don't block the door. Елате насам, не стойте да там, че се. Here where all the women sit now. We have Mother's Day today. Жените днес имаме женски ден, денят на земята. First line of mothers sit for that. На първи ред само майки може. Don't become red, you're a bit naughty. Ти си голяма майка. So. So, what does it do to the brain of the children? И какво причинява тези неща на мозъка на едно дете? They're becoming like it and not like it. Те се превръщат в харесвам и не ми харесвам. Oh, that's nice. Now you can say, I don't like it. Oh, това е хубаво. Сега мога да кажа, това не ми харесва. Well, first of all, shut up. Ама първо млъкнете. If you don't like somebody, ако не харесвате някой, then be respectful and go your way. Проявете малко уважение и продължете по своя път. But we are trained up to glorify and to condemn. Но ние сме обучени да възхваляваме и да осъждаме. And in this way, our brain is becoming so superficial. И по този начин умът ни става много повърхностен. And we don't know what effect it has what we do. И не знаем какво влияние оказва върху това, което правим. Of course, this is another topic we could talk about long time. Разбира се, има и друга тема, върху която може да говорим дълго време. The computer age. Ерата на компютрите. The plastic age. Ерата на пластмасата. Yes, we can talk about this. Да, може да говорим за това. But again, this type of conversation is going on every day. Но въпреки всичко, подобни разговори се провеждат всеки ден. So we have to ask a different question. Затова днес трябва да зададем един по-различен въпрос. What can we do for Mother Earth? Какво може да направим ние за майката Земя? She has done so much. Тя е направила толкова много за нас. And we cannot offer to her a sick child. И не може да й предложим едно болнаво дете. Who is the child? Кое е детето? That's you. Това си ти. You are Mother Earth's child. Ти си дете на майката Земя. And not only any child. Не просто каквото и да е дете. You are her special child.
Вие сте нейното специално дете. Защо? Because for mother, every of her children is special. Защото за една майка всяко едно от децата е специално. So if you are a special child, и щом сте едно специално дете, then what can you do for her? Какво може да вие да направите за нея? How can you reciprocate to her? Как може да й отговорите? This is the question, the crucial question of human life. Това е въпросът, това е важният въпрос в живота на човека. And there are answers to this. Има отговори на този въпрос. We don't hear about that, but there's many answers. Ние не ги чуваме често, но съществуват много отговори. And you should know the answers by heart. И вие трябва да ги знаете на изуст. They should shoot out of you like a machine gun. Трябва да ги изстрелвате като машина. Because these answers, they mean that we are guardians of mother nature. Защото тези отговори означават, че ние сме едни пазители на майката природа. Mother Earth is so kind to us. Майката Земя е толкова мила с нас. That she actually embraces us. Че всъщност тя ни прегръща. From within. Отвътре. She's always giving us a feeling of being sheltered. Тя винаги ни дава едно чувство на подслон. What is that shelter of Mother Earth? Какъв е този подслон, тази защита на майката Земя? It's the shelter of the elements. Това е подслона на елементите. Water, fire. Вода, огън. Air. Въздух. Ether. Етер. Earth, of course. Земя, разбира се. That is, these are the shelters of Mother Earth. Това са подслоните на майката Земя. Plus mind, intelligence, plus ego. Ум, интелигентност, его. Free will. Свободната воля. A physical body. Физическото тяло. A world to interact with. Свят, с който може да взаимодействаме. Mother Earth has provided us with such a sophisticated supply system. Майката Земя ни е дала толкова съвършена система за доставки. Че на практика всички нейни деца, all of them, всичките, they're being provided with what they need. Са били снабдени с това, от което имат нужда. Some mosquitoes are just drinking. Някои комарчета пият по-малко. And sometimes we are supplying their food. И понякога ние доставяме тяхната прехрана. Elephant eats a lot. Един слон яде доста. But he doesn't suck your blood. Ама той не ти смърва кръвта. Fortunately. За щастие. What if the animal, what the elephant would suck your blood? Huh? One elephant bite and you're finished. Слоновете смучиха кръвта, ако един слон те ухапе, свършено с теб. But the Lord is supplying for everyone. Но Бога дава на всички. So Mother Earth is an extremely well-organized power. Така че майката Земя е една изключително добре организирана сила. Now, one important thing you have to understand. И тук трябва да разберете едно много важно нещо. Mother Earth is not dirt. Майката Земя не означава пръст. Mother Earth is not rocks. Майката Земя не е скалите. Mother Earth is not volcanoes. Майката Земя не е вулканите. Or magma. Или магма. Mother Earth is a conscious living being. Майката Земя е едно съзнателно съществуващо живо същество. Not like you and me. Не като мен и теб. But conscious of all her children. Но е осъзната за всички свои деца. Mother Earth is intimately connected with the Lord in your heart. Майката Земя е много интимно свързана с Бога във вашето сърце. Therefore the Lord, he is called Bhumipati. Следователно Бога се нарича Бумипати. He is actually the husband. Той всъщност е съпруга на майката Земя. So Mother Earth is giving us
this connection with the divine shelter. Така че майката земя ни дава тази връзка с един божествен подслон, който всеки може да усети. You know when? Знаете ли кога? When you go to sleep. Когато заспивате. When you put yourself in the cushion and close the eyes. Когато си слагате главата на възглавницата и си затваряте очите. You entrust yourself to mother. Вие се доверявате на майката. Anything can happen while you are asleep. Всичко може да се случи докато спите. But you can close your eyes and give yes. Но може да си затворите очите и да кажете да. Mother, you are my guardian. Майко, сега ти си моя пазител. And there's good reason for that. И има много добра причина за това. Because in our heart, the Divine Mother is always present. Защото в сърцето ни майката земя, майката винаги присъства. So therefore, the day of Mother Earth should be a very, very serious day of thinking how to reciprocate with her. По този начин денят на земята е много, много важен начин за нас да определим с какво може да допринесем. It is a day where we can joyfully dance. Това е един ден, в който може радостно да танцуваме. And make her the biggest birthday cake in the world. И да направим най-голямата торта в света. That would be a cake which is so big that every human being and every animal gets a nice piece. Трябва да бъде толкова голяма торта, че всяко едно човешко същество и всяко едно животно да получи достатъчно голямо парче за себе си. That is a way of celebrating this day. Това е един начин, по който може да празнуваме този ден. We celebrated today by cleaning up a park in Sofia. Ние днес го празнувахме този ден, като почистихме един парк в София. And then we made a flower offering. След това направихме предлагане с цветя. To the holy waters of Sofia. На свещените води в София. To the holy mountain who are giving like breasts. The snow is kept to give water to this area. Която като гърди ни дава чиста вода и доставя в този район. We had a little chaski fest in honor of Mother Earth. Имахме и малък часки фестивал, посветен на майката земя. Singing in many languages the glories of Mother Earth. Пяхме на много езици за славата на природата. Just like there you can see on this poster. Като ето там на този постер може да погледнете. There in the circle down there is the yogi. На малкото кръгче отдолу има един йоги. That yogi represents you. Този йоги представлява вас самите. And above your head is a yantra. След отгоре върху главата има една янтра. This is the yantra of truth. Това е янтрата на истината. And the first entry to the yantra. И първият вход към тази янтра, the door to you, вратата към вас, that is Mother Earth. Там стои майката земя. And then we have also sun and moon. Ето там също са разположени слънцето и луната. And in Mother Earth you have a special appearance which is Krishna in the form of Chaitanya. И там на майката земя има едно много специално появяване на Кришна под формата на Чайтания. And then you can enter and understand the mystical truths of free will. И тогава вече вие може да навлезете по-дълбоко и да разберете мистерията на свободната воля. You can understand the option of world antaranga, internal and bahiranga, external. Може да разберете тогава опцията за външния и вътрешния свят. Matter is bahiranga. Материята е бахиранга. Spirit or soul. Или духът, или душата. And love. И любовта. That is antaranga. Това е антаранга. Hey, now you think you know it? Сега вече си мислите, че го знаете? No. Не. You cannot know it. Не може това да се разбере. You can only learn it bit by bit. Това може да се научи малко по малко. Паде, паде. Because when I say matter is bahiranga. Защото като ви кажа, че материята е бахиранга. Now you may have a field. Сега може вие да почувствате. And you cultivate the field. Поле и да култивирате на поле. And then you get some fruits from the cultivation. И да получите някакви плодове от това култивиране. And you offer all this to God. И да предложите, да ги предложите на Бога. Then the matter of this field, the earth. Тогава материята в това поле, земята. And the fruit which came from it. И плода, който идва от нея. It belongs to Antaranga Shakti.
той вече принадлежи на Антаранга Шакти. If you use your body in God's service, ако използвате тялото си в служене към Бога, your body becomes Antaranga Shakti. Тялото ви също става Антаранга Шакти. If you offer your food to the Lord, the food becomes Antaranga Shakti. Ако предлагате храната си на Бога, тя става също Антаранга Шакти. So you have to invest spirituality into your life to understand what is the internal energy. Така че вие трябва да привлечете духовността в своя материален живот, за да разберете какво е висшата енергия. But you yourself belong to the Antaranga Shakti. Самите вие принадлежите на Антаранга Шакти. But you can easily be sidetracked. Но много лесно можете да бъдете отклонени. Then you become like a driver. И тогава се превръщате като един шофьор. Who's looking here and there and he's not looking on the street. Който гледа тук и там, но не следи пътя. And before he knows it, и преди да се усетил, he drives off the street, drives against a tree or collides with another car. Блъска се в някое дърво или в някаква друга кола. Or he goes over a cliff and goes into a river. Или минава през една скала и попада в реката, пропада в реката. Nobody wants to do that. Никой не иска да преживява такива. But when you are careless, this can happen. Но когато си небрежен, такива неща могат да се случат. In the same way, you can be in this Antaranga Shakti by nature. По същия начин може да бъдеш в Антаранга Шакти съвсем естествено. But if you are not careful, но ако не си внимателен, and you get absorbed or attracted by the external show, и си привлечен към едно такова някаква външна изява, then you can become worldly. Тогава ставаш светски. This is also possible. Това също е възможност. Generally that has happened in the case of most of the sanctuaries. Много често това се случва с повечето светилища. Instead of making our sanctuaries more powerful and more purifying, вместо да правим нашите светилища по-силни и по-пречистени, we start to contaminate our sanctuaries. Ние започваме да ги замърсяваме. We throw plastic there. Хвърляме пластмасово. Poison the rivers. Отравяме реките. Poison the air. Отравяме въздуха. And so many other things we do. И още толкова много неща, които правим. Even in holy places which are renowned. Дори на светите места. Like the seven lakes. Като седемте рилски езера. It's a very holy place. Това е едно много свято място. If you go there, you find there's much plastic flying around. Ако отидеш там, ще видиш, че много пластмаса има разпръсната навсякъде. Not so much. Може би не чак толкова много. We have to say the Bulgarians taking care of the seven lakes да a little bit. Трябва да признаем, че все пак българите се грижат малко за седемте рилски езера. But in many other places they don't. Но за много други места въобще не се грижат. So we cleaned out this forest today. И днес почистихме една горичка. With all the kids of the flying classroom. Всички деца от една детска градина. Oh, it was so nice to see. Беше толкова приятно. Little 3 and 4 year olds. Малки 3, 4, 5 годишни. Becoming conscientious that this plastic doesn't belong стават here. Стават съзнателни, че тази пластмаса не принадлежи тук. And one boy he picked up a bark of a tree. Едно момче вдигна парче от кора на дърво. And then the teacher said, "No, this is good. This is organic." И тогава учителя каза: "Не, това е добро, това си е органично." He looked at it. Той погледна. And put it back. И я върна обратно. And then he picked up a plastic. И тогава вдигна пластмаса. So they learned this today. Maybe with 20 kids or so, but we collected at least 20 bags of garbage. На деца събрахме поне 20 на торби буклук. Something which every school should do at least once a month for mother earth. Всяко училище трябва да прави поне веднъж месеца за майката земя. So when the children get out of school, they have actual examples and they understand you don't throw garbage anywhere. Когато излязат от училище, ще има това разбиране, че не трябва да се хвърля буклук на всякъде. The other day we went to one swimming hole in Bulgaria. А преди това отидохме в една вирче в България. What a beautiful place it was. Преди време. Това беше едно много прекрасно място. Really extraordinary. Наистина невероятно. But all the tourists all around them had just left. Всичките туристи много бяха like horrible. Разхвърляли боклуци навсякъде по ужасен начин.
So in this way we should understand Mother Earth's service is a very concrete thing. По този начин трябва да разберем, че служенето към Майката Земя е някакво много конкретно действие. You should sign up for it. Трябва да се запишете за него. How can you sign up? Как може да се запишете? Take a pen. Взимате един химикал. And sign in your heart. И се подписвате в сърцето си. From today on. От днес нататък. This guy. Този човек. Who carries this heart. Който носи това сърце. Is going to be. Ще бъде. A guardian of Mother Nature. Пазител на майката природа. A grateful son. Един благодарен син. Who doesn't offend anybody. Който не прави оскърбления към никого. Who avoids killing absolutely. Който избягва убийствата абсолютно.